Добре дошъл в Explora Marketing, седмичният ни подкаст, направен от маркетинг професионалисти за теб, търсещият успешните примери, подходи и инструменти. Време е да изследваме маркетинга по разбираем, интересен и практичен начин. Добре дошли в един епизод с много възможни теми, с една уникална тема, избрана и според мен от точния човек за това. Здравей! Благодаря ти, Жоро, за поканата. За тези, които не знаят, казвам се Петър Изов. Темата днес ще бъде маркетинг по време на криза. А ти имаш много какво да разказваш, преглеждайки CV-то ти преди това, видях, че с бързо оборотни стоки си се занимава, след това супер много с телеком, с финтех, така че имаш много какво да разкажеш. Да, може би съвсем накратко за хората, които така или иначе не ме познават, и те сигурно са повечето. Да, 5 години FMCG, след това 23 години вече телекомуникации. Интересно съвпадение, между другото, защото компанията, която сега оглавявам, Булсатком, тя ще празнува 23 години след точно една седмица, така че абсолютно съвпадение. Но в тия 23 години имам, първо съм сменил 3 компании в телеком сектора и второ имам 2 прекъсвания в финтех сектора, което също беше много интересна промяна за мен и научих много и от двете компании, много различни. Едната не банкова финансова институция, оперираща българска компания на повече от вече 8 пазара в света, много голяма и впечатляваща. А другата пък абсолютно стартиращ дигитален портфейл отново. Така имах удоволствието да участвам в чисто нов проект. Това беше много-много яко. И всяка от индустрията си има своите специфики, но има, както да, си говорихме в предварителния разговор, всъщност всичко е маркетинг. Да, точно така. Шегувахме се с Жоро преди това, с това клише, може би, или нещо, което не всеки може да, така, да приеме. Но да, аз вярвам, че всичко е маркетинг, защото без значение в каква сфера сме или какъв продукт имаме, трябва да знаем как да го представим на пазара, без да залитаме в всички модни тенденции. Това, което също обсъждахме, не е задължително всяка една компания или всеки един бранд да присъства примерно в TikTok, ако не му е място. Сигурен ли си? Ами да, смятам, че е така. Аз се чегов, имахме среща с един клиент, ама те са B2B, продават на, от средно големи до големи бизнеси, и тези хора бяха много щастливи, че ни затапват с това, че ние не им предлагаме TikTok, защото предната агенция им е казала колко много задължител, нали? Гледания има. Вие знаете ли колко гледания има в TikTok? И аз им казах, ами, добре, имам само съвет. Ако сте правили някакви видеа, нали, вижте ги примерно в Facebook или някъде другаде, каква е продължителността на гледането? Ми се оказа, че 99% от видеата им са една секунда гледане. Тоест, той е минало през фида на хората. Да, така. Нали, така че едното е канала и другото е типа консумиране. Всъщност, ако нещо мога да кажа на база на целия си опит професионален до тук, много компании според мен бъркат и грешат, опитвайки се да правят всичко едновременно, забравят началото. За мен началото винаги е много просто. Аз се опитвам, когато и да говоря, да има ясни и прости неща, от които да тръгваме всички. А простото нещо винаги е пазара. Какво означава това? Имал съм възможност да бъда ментор в една организация, да така насърчавам или да се опитвам да помагам на стартиращи компании. Какво означава пазара? Пазара означава къде са клиентите, какво и как се опитвам да им продам, как стигам до тях и познавам ли ги добре, какво знам за тях, сегментирал ли съм ги правилно, те къде седат в момента, всички ли са в TikTok, защото ние знаем, че не са всички в TikTok. Всички ли са във Facebook или какво точно правят във Facebook? Какво тоест точно правят е впечатляващо? Аз мога да съм на едно място да се забавлявам или да избирам ресторант, в който да ям, като съм в Рим, но въобще може да няма абсолютно нищо общо с телеком услуги. Точно така. Така че много се опитвам в компаниите, в които съм, да се фокусираме върху неща, които са важни за нашия конкретен бизнес или продукт или услуга, без да просто да следваме всички тенденции, защото всички правят това. Защото има такова, особено когато дигиталния маркетинг, ти си част от това приключение в България вече от много години, стана така популярен, тръгна да набира сила и компаниите започнаха. Сега ще пуснем реклама. Безкрайно много възможности, абсолютен факт, но в никакъв случай не е панацея.
И също смятам, че компаниите добре трябва да си така балансират и бюджетите, и изобщо планирането къде и как искат да се появят. Много ми харесва това, което ти загадна. Ние в Explore Academy имаме доста неща по темата, включително безплатния модул. Имаме много говорим за upstream маркетинг и downstream. И upstream е тая част на кого, защо, как ще даваме стойност, и след това вече идват каналите, и мисля, че това даже много добре ще се впише и после в темата за кризисните комуникации, добре. Защото като дойде време за кризисни комуникации, да обясняваш някакви глупости, които нямат нищо общо с стойностното предложение, с това какво си правил през годините, или които нямат нищо общо с начина, по който ще продължиш да дава стойност, и то няма смисъл. Абсолютно съм съгласен. Да, може да поговорим за кризата вече, защото всъщност след всичко, което казах в началото, вече повече от 28 години професионален път, мога да кажа, че 2023-та беше вау годината в моя живот. Аз за да съм честен, да, понеже не съм ползвал, нали, едно от решенията, с което ти си минал с кризата. И ти като вчера, като ми писа, викам, каква криза, какви проблеми. Да. Ако върна назад, преди просто трябваше да е станал наистина колосален проблем, да има по телевизията, да пише в учебниците, Toyota изтегли или 100 000 автомобила, за да хората да разберат. Сега мисля, че в рамките на един ден става истината, огромна криза. Истината, че много бързо се развива, от една страна. От друга страна, също нещо, което е важно да кажем, кризата е криза, тя засегна в нашия конкретен случай огромен брой клиенти, но не всички. И това, което казваш, е много, много правилно. Това, че си в криза, не означава, че всички знаят за нея. Когато си вътре в компанията и си в така екшена и гориш в това, забравяш някакси, че има околен свят, който всъщност не го вълнува чак толкова много от твоята криза. И може да направиш проблем. Мога да дам един пример с един огромен български месопроизводител. Mm-hmm. Нали, то е, мисля, че ще е повод да се усмихне, защото мисля, че трябва да гледаме положително на нещата, през които минаваме. Та, темата е следната. Тези хора са празнуват не знам колко, там, да кажем 15 или 20 години на съответната фирма. Те са в кампания, тогава беше ерата на Facebook приложенията, хората коментират някакви неща, правят. И в този момент от един от безплатните вестници им скрояват лично според мен. Да. Една криза, която е една майка с две деца, която събира пари да може да купи на децата си кренвирши, салами, и разочарованието и в момента, в който тя намира целофанче от кренвирш в единия кренвирш. И това е разказано по добрите подходи на сторителинга. Нали? Тя вече не е добра майка, това е философски неприемливо, много добре разказано. И в този момент този бранд 3-4 дни обяснява, че няма сестра и така нататък, което всъщност никой не знаеше. Всъщност всеки се вълнуваше 20-те години или там 15, точно, не помня колко. И за да завърша само историята, някой явно ги посъветва накрая и имаше едно нещо, което те даже бяха пиннали, което казваше: получихме този сигнал, опитахме се веднага да се свържим с този производител. Свързахме се през всичките налични канали, изпратили сме съобщения, предложили сме това, човека не е реагирал. Всичко умря за един час. Ами, нашата криза продължи по-дълго, тази, за която сега ще говоря, защото наистина вече става една година, аз съм от ноември миналата година в компанията като управител. И той целият период е много динамичен. Нямахме буквално дори седмица спокойствие, но без да разказвам всички детайли, но конкретната криза с приемците, които трябваше да заменим, тя продължи в пика си повече от 3 месеца наистина. Може би да кажеш за каква е кризата, защото да, аз признавам, че до вчера не знаех. Сега ще разкажа точно, защото това си говорихме, че всъщност тя касае хората, които са засегнати, останалия свят не го вълнува. Но въпреки това ние решихме да кажем какво е. Кризата се стоеше в това, че част от приемците, които компанията през годините е предоставила на своите клиенти, в един момент спряха да работят. Което в нашата индустрия простичко означава, хората остават без услуга, без телевизия. Катастрофа. В момента, особено след след COVID кризата, установихме всички в индустрията, че първо много се повиши потреблението на интернет, но също така и на телевизия, което беше впечатляващо. И българите не могат без телевизия. По една или друга причина. Малко ще дойдем на сайта, ви си бях впечатлен колко добре са разказани всичките опции, пакети. Да, и това, ще това, което се опитвахме да първо на нас ни отне, и това съвсем честно и тогава си го казахме и сега мога да го кажа, отне ни известно време да разберем
всъщност мащаба на, на проблема. Разбрахме кой го предизвика и така нататък, но това е друга история. Но това, което направихме и което мога да кажа със сигурност, че се случи за първ път публично в тази индустрия след 23 години опит, в една друга компания, в която сме били заедно, имахме друг тип криза, но да, тя е различна. Може да кажем, в случая беше МТЛ, да, накрая нали, хората изживяха много неприятни неща. С Жоро Заенов МТЛ. Накрая имаше но... едно супер готино видео, само да завърши, където бяха събрани огромна част. Така, обаче, то си беше вътрешно. Абсолютно предизвикано вътрешно. И накрая имаше един катарзис, нали? Вече оправихме. Така е. Сега това, което направихме, ние не направихме, не се фокусирахме върху вътрешната комуникация, а напротив, след като започнахме да, да даваме всички опции на клиентите да могат да гледат онлайн без никакви, без значение какъв е бил тарифния план, да гледат всичко онлайн, докато успеем да възстановим, т.е. да им заменим приемниците. За, за хората трябва да кажа, които не са разбрали, че всъщност за 3 месеца, май, юни, юли, ние успяхме да заменим 450 000 приемника. Аз не съм сигурен, че някой може да си го представи дори как изглежда това като логистика, като време. Да, оставихме много хора дълго време без телевизия. След това можем да си поговорим. Това са около 150 хиляди на месец, ако го разделим на 30, това е впечатляващо. Наистина е впечатляващо. Не знам дали друг телеком света е правил нещо подобно. Аз поне не съм виждал. Но всъщност какво направихме по отношение на маркетинга? Това, което направихме, първо, веднага си признахме, че имаме проблем. Защото това, което съм виждал през годините в компаниите, включително и нашата бивша МТЛ компания, имаше много дълъг период, който компанията не казваше, че има проблем. Правихме се тогава, че няма нищо. Не беше такъв случай в сега в Bulls.com. Ние веднага казахме на хората, хора, имаме проблем. То е голям проблем. И няма човек в света, който да може да го реши веднага. Просто няма как да имаш налични 450 000 приемника, които да те чакат и да ги смениш. Което мисля, че хората на... интуитивно разбират, че да, това е истина. Хората разбраха всъщност. Разбира се, винаги, и това сме огледали в България, и не само в България, винаги има хора, които каквото и да им кажат, те са недоволни, са сърдити. Между другото, трябва отново да благодаря на всички, всички колеги в екипа, в магазините ни, в техниците, които понесоха тая вълна на негативизъм, защото българите можем да сме крайно негативни. Но пак се връща на маркетинга. Първо ние си признахме и казахме, единственото, което може да кажем, правим всичко по силите си. Това е. Но интересното беше, че направихме телевизионна кампания всъщност с едно простичко послание, което казваше благодаря ви, извинявайте. Ние знаем, че не ние причинихме тая криза. Там сезирали сме когото трябва, защото това не беше случайна криза, но, но това не е важно за аудиторията. Но въпреки това се извинихме на, на клиентите ни и им благодарихме за търпението. И не си спомням някой да е правил нещо такова. Така че беше много... С такива кратки срокове и толкова откровено и аз нямам спомени. Да, не е типично за индустрията. Аз мисля, че беше правилно. Разбира се, историята е време, че покажа какъв е бил ефекта. Но това, което видяхме е, че така както имаше много негативизъм и злоба в хората, хората, които ни разбраха, пък от друга страна се опитаха да ни помагат и имахме много случаи, в които имал си, да кажем, три приемника, два ти работят, един ти трябва, те ни го връщаха, за да го дадем на някой, на когото му трябва. Тоест имахме и вълна на съпричастност, която беше много яко. Супер. Да, понеже тебе покривихме upstream и downstream маркетинг, искаш ли да ни дадеш това усещане? Защото имаме немалко епизоди, които касаят и лидерството, управленските решения в маркетинга. Ти си бил в крайна сметка най-отгоре е трябва да вземеш решението и то да стане ясно по екип и след това да се случи, да ни дадеш това усещане, как подобно нещо се вписва в бизнес модела на една компания и съответно как се каскадира случването на това, защото нали аз проверих в духа на това, което се шегувахме за месопреработвателя, видях в няколко медии, където те засилват проблема, нали? Т.е. човека си е върнал приемника, потвърдено е и са му казали след 3 до 4 дни, но вече е 7 ден и не го е получил. Да. И нали, всичкото това е нещо, което е изключително сложно да се управлява. Така е факт. Истината е, че
за съжаление, трябва да кажем, бидейки част от, от средата тук, не всички медии са много добронамерени в такива ситуации. Понякога, както и ти каза за колегите, които са имали този пиар проблем месопро изводителите, така се форсират малко нещата от медиите с някакви други задни мисли, които те имат, но няма да коментираме това. Как се взима такова решение? Ами много трудно. Обаче за мен е наистина важен фундамента на който аз седя и в който винаги съм вярвал. А то е, трябва да казваш истината. Ако казваш истината на хората, на клиент, на първо вътрешно и второ на клиентите, обикновено хората те разбират. От една страна, дори не си спомням да съм имал колебания в момента, в който разбрахме за мащаба на кризата. Имахме вътрешна среща, на която казах: хора, казваме, че имаме проблем. Казваме, че имаме проблем и казваме, че работим да го решаваме. И за мен това винаги е лесният начин. Ако си откровен, дори да понесеш някакви щети в момента, в дългосрочен план хората оценяват това, защото казват: добре, да, ако трябва да сравнявам една компания или един бранд, как го оценявам всъщност в наистина дългосрочен период? Кой ме е лъгал, кой ме е подвеждал, кой ме е, нали, сапонисвал, както се казва на наш такъв жаргон, и кой е бил откровен дори когато е тежко? Много ми харесва това, което каза. Аз утре ще говоря на InWave във Варна на конференция, ще говоря за потребителска патека, вече в ерата на изкуствения интелект, и там реферирам към една впечатляваща книга Рори Съдерланд, 20 години вице-президент на Ogilvy UK, и той реферира точно това, че в крайна сметка ние като хора искаме да не имаме брандовете, ние искаме да си минимизираме риск. И това е свързано с тази част, аз какво мога да очаквам, и нещо, което той много говори, а ти си го показал в действие и сега ще влезем в детайла, е скъпите задаване сигнали. Тоест, ако някой инвестира много в това, той го е кръстил три неща: репутация, upfront cost, т.е. някаква първоначално, давам ти един месец да тестваш, и това, което според мен вие сте направили, continuity, т.е. инвестицията в дългосрочните отношения, това влияе супер много на хората. Ами, абсолютно съм съгласен. В първо компаниите преживяват различни етапи, като и дори продуктите в техния си жизнен цикъл, имат кризи, после спадове, после растеж. Булсът, който е преживял какво ли не за тия 23 години, наистина много впечатляваща компания с много впечатляваща история. Това, което е характерно за алтернативните телекоми, за разлика от големите, защото, нали, има разлика в бидейки, бил съм част и от двете страни, и мога да кажа сигурно, се е огромната разлика в лоялността на клиентите. Клиентите на големите телекоми се чувстват един вид заложници, защото са така някакси с фиксацията, че ти имаш там 24 месечен договор, трябва да платиш това, защото иначе ще се случи нещо лошо. Докато клиентите на всички алтернативни телекоми са по-скоро с другата нагласа. Аз седа с този, защото съм спокоен, че ако реша, мога да се тръгна, но получавам качествена услуга. И беше супер, супер впечатляващо за мен. Преди това имах удоволствие да управлявам и Net1, Софийски телеком. И сега в Булсатком да видиш как хора, които са останали без услуга от теб, те те чакат, защото знаят, че ако отидат някъде другаде, няма да е по-добре. И всъщност много хора ни изчакаха. Ние имахме хора, които ни изчакаха повече от 2 месеца да им сменим приемниците, което е вау. Супер, това са от тия качествени сигнали, които ни показват, че, защото ти спомена различни аудитории, маркетинга много работи с клъстери, нали, говорейки за Net1, нали, всяка компания си има своите клъстери, и този клъстер на лоялните хора, на хората, които казват: окей, ти си моя предпочитан бранд, много, много е важен. Да, имах удоволствието наистина да го видя това и в Net1, а и сега в Булсат.com. Хората ценят различното отношение на алтернативните телекоми, и да, когато им даваш точно и правилните послания, разбира се, нещата стават лесни. Даже имаше такива, много хора се очудиха как така, защото на мен някакси ми върви да управлявам компания в криза напоследък, как така Net1 се съживи, пък тръгна да расте и да
то е простичко. Ако наистина си първо честен към клиентите и второ правиш правилните неща и стигаш с правилните послания, нещата са лесни и се случват. Нали, ние имахме удоволствие тогава да работим и заедно и с вашата агенция, и ти най-вероятно си го видял. Как се развива във времето това? Стъпка по стъпка. Знаеш кой е фундамента, както ти каза, и след това надграждаш още малко и още малко. Аз всъщност първата ми среща с теб беше в МТЛ и аз тогава разбирах как работи една такава огромна организация. Имаше един комитет, или не помня как се казваше, който се решаваше приоритетността на даден тип проекти и така нататък. И аз отивам в супер надъхан, ето тук ще променяме нещо на сайта. Естествено, получаваме най-ниския приоритет, защото никой преди това не е подготвил хората да разбират. Но ти още тогава ме впечатли с въпроса: окей, добре, това къде се вписва, какво трябва да се случи, за да му качим приоритета. Тоест, ти успя да, защото спомена за менторството, ти успя в рамките на едни 5 минути, нали, говорейки пред цялата аудитория, да ми дадеш рамката, в която може да се случи. И в крайна сметка, в рамките на 9 месеца, екипа, който управлявах с 3 менеджери към мен, получихме 25% от купения програмистски ресурс от МТО за дигитален маркетинг. Но това са пак тия фундамента плюс малките стъпчици. Да, ами някак си, то е... Аз доста съм разсъждавал по темата, получавал съм много въпроси, как така се случват нещата, защото хората трудно си обясняват как наистина работят и големите компании, пък и не толкова големи. Истината е, че нещата са прости, обаче първо трябва да ги знаеш, второ трябва да ги разбираш как работят и трето това е, ти го каза, стъпка по стъпка, наистина. Понякога става такова леко досадно и в много книги го има това. Да станеш сутрин, да си правиш леглото, да отидеш, да свършиш неща, които си набелязал, да си направиш план за деня. Звучи елементарно, обаче всъщност то това е. В края на деня, ако знаеш какво искаш да постигнеш и правиш стъпката след стъпка, ама така, че да си сигурен, че си я направил, а не само да си мислил, че ще направиш, нещата се получават. Пазара не е чак толкова сложен, колкото изглежда. Клиентите не са сложни, компаниите не са сложни. Ако разбира се, знаеш какво искаш. Това, което виждам в много от младите компании, бидейки и ментор на част от тях, включително такива, които имал съм удоволствие да виждам такива, които вече пораснаха много и много им се радвам, е първа, когато имаш някаква идея, която може да е супер яката идея на света, много хора не разбират тази част от бизнеса, която е свързана с финансите. И най-вече свободните парични потоци. Нали? Ние знаем всички от теорията, че 99% от стартиращите компании фалират нещото са лоши или идеята е лоша, защото не могат да се управляват паричните потоци. И защото като видиш в Excel-а, че изглеждат много добре приходите и разходите, не си даваш сметка, че това не са парите наистина. И това обърка много хора. Ако мога да реферирам, защото ти каза, нали, трябва да осмислиш нещата и да ги разбираш. Има една отлична книга, тя е Made to Stick, защо хората запомнят нещата, но и как да преподаваме, как да обучаваме хората. И примера там е, че много хора са избрали всъщност да специализират счетоводство и финанси, точно минавайки в курс, в който отначало си имат една компания, не помня, тениски продава, супер успешно, почва да се развива, в един момент тя ще фалира. Защо? Защото кешфлоу тотално се е изчупил. Това е истински проблем. Аз първо съм имал наистина страхотен шанс и удоволствие, бидейки част от тази индустрия толкова години, да бъда в времената, в които много се инвестираше в обучение и съм много обучаван. Но когато съм имал възможност да избирам след това какво да уча, аз, защото може би хората не знаят, но ако ти си гледал CV-то, си видял моето първо образование юридическо, аз съм юрист, след това съм правил MBA и след в американския университет, където аз бях част от първата кохорта, ти коя година беше? Втората. А ти си бил веднага след това? Да. И след това отидох да уча финанси съзнателно, ама само финанси, за да наистина да не съм учил как работи, но просто погледът е различен. Въпреки това, не смятам, че човек може да разбира от всичко и да знае всичко. По-скоро имах много така интересна случка. Един приятел ми подари полет с малък самолет, дето да го управляваш, нали, да те учат. И летейки с този инструктор, човек, когато не познавам, той в един момент, докато управлявам аз самолета, ми зададе въпроса:
ти какво правиш, какво работиш. И абсолютно първосигнално, първото нещо, което казах е, аз работя с хора. Всъщност това, в което смятам, че съм наистина добър, е да мога да работя с хора. И знаеки, че не мога да разбирам всичко, сега ще се върна на малките компании, винаги се опитвам да събирам хора, които са по-добри от мен. Това сигурно сте го чували много пъти в нещо, включително и в дигитален маркетинг, например, защото не смятам себе си за експерт от това. Но да мога да събера екипа и да вършим нещо заедно. За младите компании, това, което исках да кажа, не, от една страна е разбирането на как работят парите, и от друга е, видях го няколко пъти, идва човек с супер успешен бизнес в момента и казва: аз знам, че разбирам от това, но не разбирам от това. Това е голямата стъпка, която всеки трябва да направи, защото повечето хора си мислят, че знаят всичко. То не е възможно. Или понякога егото им пречи да го признаят. И егото им пречи и не осъзнават дефицитите си, и това след това става проблем за компанията. Така че, ако се върна на това, каква е, знаем, ако знаем какъв е фундамента, по време на криза аз препоръчвам да се казва истината. Колкото и да изглежда болезнено и тежко в момента, в дълъг план това се отплаща. И второ, след това да си наистина консистентен, т.е. да се опитваш да не да лашкаш постоянно компания, дори да имаш временни трудности, ако постоянно променяш фокуса или сегментите, които целиш, не става. Тъй да осъзнаеш каква организация управляваш. Ако си стартъп от трима души или имате един сайт, на който можеш след 4 минути да смениш тарифен план или нещо друго, subscription модел, тук е съвсем друго. Т.е. ти трябва да зададеш една посока, която само тя да набере скоро, ще отнеме няколко дни, седмици. Много е различно. Да, има големи разлики между, примерно, ако сравнявам сегашната компания Moz.com с NetEdno, мускаме долу горе 10 пъти по-голям и наистина много по-бавно се случват нещата, което понякога много ме напряга. Колегите знаят, аз ставам леко нетърпелив. Защото от друга страна, пък най-хубавото на нашата индустрия, и тя е, преди години имаше пак едно такова клише, че една година в телекомуникациите е равна на поне 3 в който и да е нормален бизнес. Да, не искам да смятам колко прави 20 по 3, но истината, че тази индустрия, и това го направихме в някаква степен и ние, нали, много я натиснахме да се развие бързо, нямаш почивка, нямаш време, защото има много бизнеси, които са си такива с някакъв цикъл, примерно бирите, нали, върват лятото, през останалото време малко по-трудно правиш нещо, но си го знаеш. Същото важи и почти всички FMCG-та имат някаква цикличност. В телекомите пак има някаква сезонност, но изобщо нямаш почивка. Ти си постоянно натискаш и постоянно трябва да правиш неща, да напомняш за себе си на публиката, от една страна, да напомняш по начин, по който да не я обърква. Тоест, като си казал нещо, това е. И то трябва да е постоянно. Например, като говорих за разликата между алтернативните и големите телекоми. Какво ни отличава? Нали, на времето са ми задали въпроса: добре, бе, защо NetEdno има изобщо клиенти? При положение, че имаш много алтернативи, при това по-евтини, и на теория ти предлагат нещо повече. Нали. NetEdno имаше клиенти, както и Moz.com има клиенти, защото първо ги третира по различен начин и второ им дава опции, които на големите телекоми не са им много приятни. Да можеш да предплащаш, да можеш да си без договор, да можеш понякога, когато се наложи, да си спреш услугата и да си я пуснеш, ама не да те третирам като ти си много лош, защото еди кво си, като се върнеш, ала сега тук да видиш какво става, а наистина ти кажа: добре, човек, ползваш на вилата примерно 6 месеца, останалите 6 месеца не ти трябва, но ти продължаваш да си ми клиент. И това е специфично, и ако се прави наистина консистентно, хората го оценяват и седат с теб. Ако мога да дам референция, Иван Александров от eBay участва в един от първите епизоди, с него също сме работили в една друга агенция, в която аз бях съдружник тогава. Това, което е много интересно, сме говорили с Иван, е всъщност те как си формират категориите при тях, и ще го сравна с аналогия, която ти направи, все едно големите търговски вериги. Да. Те са структурирани, както са структурирани байерите, процес по покупки, може би регалите, както се излагат, и всъщност в един момент
ти имаш гъвкавостта и виждаш, че има фермерски кисели млека, т.е. виждаш, че има хора, както казва Иван, много ви препоръчвам епизода ми, те всъщност, ако човека си купи такова фермерско кисело мляко, то ще се отразили на друга част в кошницата му, т.е. всичките тези взаимовръзки, наистина имаш много повече гъвкавост, отколкото голямата машина, която няма избор и трябва да бъде много по... мащабна, да кажем. Така е. Аз в никакъв случай не нито искам да опрекна, нито да подценя това, което колегите в големите телекоми пращат. Там има много мислещи хора и те правят много разумни неща също. Просто е различно отношението и подходи. Това е нормално. Няма нищо лошо. Най-хубавото е, когато клиента има избор. Всъщност и тогава вече виждаш наистина дали си свършил добре работа или не. Защото ако живеем в ситуация, в която имаш доставчик на ток един или доставчик на вода. И окей, сега. Да. Нямаш причини да ставаш по-добър, няма нищо. Така е. В случай на телекомите, български пазар е много интересен. Ние в момент сме в поредната ни криза, защото някакви други неща се случват около нас. Но истината е, че видя го това добре и мисля, че предполагам, че голяма част от колегите ще съгласат. Ако хората имат право на избор, на истински избор, те вече не гледат само това цена и еди какво си, а почват да разсъждават и да мислят и това, както казахме и по-рано. Тази компания през годините какво е направила за мен? Как е реагирала? Защото всъщност, когато говорим особено за доставка на интернет и телевизия, в пирамидата на Масло имаше една шега, която не знам дали някой е казал. Нали, освен, че вече са в интернета най-долу, но скоро нещо ми каза един човек, който много ме забавляваше. Има нещо под пирамидата. Знаеш ли го какво? Не. Отдолу, нали, под фундамент. И то е Battery Life. Окей. Защото може да имаш интернет на телефона, ако нямаш батерия. Та всъщност това, което е важно в нашата индустрия, то пак е много просто, е какво правиш, когато има проблем с услугата. Как реагираш, колко си бърз, колко си адекватен, какво казваш на клиентите. И затова се връщам на темата с кризата. Какво правиш, когато има криза всъщност? И тя кризата може да е така, както мащабно засегнала стотици хиляди или десетки хиляди клиенти. Как реагираш и така може да е много малка, защото моята лична криза, нямайки интернет, примерно ако сега нямаме интернет, тук не можем да излъчим това, което правим, може да е грандиозен проблем, защото ти влияе на бизнеса по някакъв начин. Аз ще дам такъв пример, за да максимално аналогии да направим хората да видят. Ние по същия начин пускаме супер много кампании в мета екосистемата, съответно ползваме определен брой дебитни кредитни карти от една банка. И те имаха наскоро атака, нали, да сравним с това, в резултат на което почват да не минават плащанията. И те се борят за това и те го решават в рамките на 2-3 дни, може би. Обаче в този случай те първо не казаха, че такова нещо има, кол-центъра не признава и това при нас води до спиране на първа следваща кампания и аз даже не мога да разбера какво става. Звъна в кол-центъра и почват да ми се карват, ама вие не сте за нас. Ама добре, аз откъде да знам, че не съм за вас и нали, какво ви пречи просто да кажете, че в следващите 2 дена или каквото иде, трябва да сложа лични карти и така нататък. Така че съм много съгласен с тебе, че имаме както фундамента, така и микрокризите, които трябва да управляваме. Първо спомена финанси, то е много интересно, защото съм бил в тази индустрия. Банкерите са изключително чувствителни на тема честност към клиентите. Чувствителни, така. Много както на английски каза, пик е такова. Много пики, им е, да. Много би им било трудно, защото цялата банкова индустрия се крепи само единствено на доверие. И това, че са чувствителни, не е лошо. Защото риска, казвайки нещо да бъде изтълковано погрешно, огромен. И те си имат техните причини. Така че трябва да уважаваме и това. От друга страна е глупово, когато има някакъв проблем да не кажат, нали, в конкретния случай. Но трябва да се балансира, защото понякога може да стане много по-голям проблем, ако кажеш повече, отколкото трябва. Така че ги разбирам, колегите от банките, но при всяко положение в края на деня за теб е важно да ти работи услугата. И трябва да има решение. Аз им казах, окей, хора, това е едно, отиде на бензиностанцията и
просто навеждам се и в един момент просто не мога да сипа глави в край. И това се случва, имаше такива даже по медиите някакви писания, как човек не може да си плати бензина. Да, от една страна, аз затова казах, че не харесвам много големите залитания в... Аз съм, мога да кажа за себе си, в голяма степен почти дигитален човек. Правя всичко през телефона си. От друга страна, ми се е случвало и винаги, защото имах такива смешни случки с приятел, дето да, и двамата сме много дигитални и не може да си платим сметка, защото просто посттерминала не работи. Да викахме човек да ни донесе пари, нали, защото има и такива случки. Винаги си нося и кеш. За всеки случай. Защото си минал през това. Нищо, че съм нали, бях с голямо удоволствие, правих този български дигитален портфел. Мога ли той да, тук да те попитам за нещо, което аз те видях в действие, нали, работейки в Net 1, тази част на консолидирането на успехите. И го правихме и в МТЛ, нали, т.е. ясно на къде вървиш, но в един момент е да консолидираш докъде си стигнал и успехите. Ако искаш да го пречупим през управлението на кризата, т.е. моментите, в които ти консолидираш, окей, тук сме, можем да обещаем това, може да комуникираме това, стигнахме до еди къде си. Ами, то това е част от това да си честен и открит. От друга страна, пък да не прекаляваш, заливайки публиката с абе, супер сме успешни, като тази то е, малко е забавно, нали, ако гледате комуникацията на всички, де всички имат най-добрата мрежа и на всички има най-бърза мрежата и с най-голямо покритие и на едните е най-голямата, на другия е най-бързата, на третия е най-добрата. И както се пошегува една колежка тогава в МТО, вика, и аз съм глава да правим такива кампании, качваме се на Вихрен, примерно, беше еди какво си, всичките, които са на другия телеком, си качват сторитата и така, така седе и чакам и трябва да сляза долу. Да, истината е, че по принцип нивото и на мобилни, и на фиксирани услуги е доста високо в България и клиенти са много разглезени, това е. И когато тръгнат да пътуват по света и виждат, че всъщност тук сме добре, консолидирането на успехите или това как продаваш вътре в компанията и навън хубавите неща по време на криза е много сложно, защото по време на криза хората са фокусирани върху това, че има някакъв проблем и това, което ти каза в началото е много хубаво, ти не си разбрал, това е супер и не само ти, много други хора не са разбрали, но пък не можеш да подценяваш кризата и тук вече става сложно и всъщност моята така вътрешна битка в компанията последните два месеца е: хора, това приключи. Дайте да се съберем и да почнем отново business as usual. Да се върнем към нормалните практики. Стартирахме поредица от друг тип кампании, защото наистина трябва да можеш да сложиш край. Да, беше много тежко, безспорно. Понесохме доста щети и репутационни, и финансови, и всякакви. Но от друга страна това свърши. Продължаваме напред, продължаваме по начина, за който вече си говорихме достатъчно дълго, да сме открити, да казваме това, което смятаме за правилно на клиентите. Междувременно ни заля нова криза, която казва, ма сега някой ви е купил, без значение, че, нали, подлежи на регулаторно одобрение, което може да продължи 3-5 години, и без значение дали всъщност е това историята. Така че имаме си поредица от предизвикателства, но както казах, другата седмица празнуваме 23 години, ще се забавляваме. Искаш ли да кажеш, защото на сайта много ми хареса, има, разбира се, грамаден сплаш банер, който казва участвай за това, за това, за това, което е нормално. Това е, ние му казваме и Google много работят, евристика на категорията, т.е. наясно си, че в тази категория е нормално да награждаваш лоялността, да даваш 6 месеца безплатен достъп и така нататък. Аз отново и аз трябва да благодаря на колегите от МТЛ, страшно много научих, впечатляващ екип, но отивам там и съответно ще измисляме и съдържанието за социалните мрежи и почваме да измисляме неща, които са по-скоро ангажиращи, с някаква емоция, родители, първи учебен ден, и се почва отдолу коментари на хората: няма да ви участвам в тъпите игри, ако не давате смартфони. Да, много се изкриви тази работа с социалните медии, за съжаление, особено Фейсбук. Говорихме си скоро с друг колега от индустрията. Всъщност в някакъв момент, за съжаление трябва да кажа,
Фейсбук се превърна, ако имаш корпоративна страница там, по-скоро канал, хората се изливат злобата. Без че дали имаш криза или нямаш. Нали? Просто това е място, дето всеки... И ако тръгнеш там да правиш кампания, дори и много смислена, може да получиш много такива. Нали? Аз искам това или имате проблеми или къде си. Което е тъжно, защото не е това смисъл. И затова всъщност нашата тази кампания специално не върви във Фейсбук, върви си на сайта с доста добър успех. Ние наистина за рождение просто решихме да раздадем награди на хората, без да ги връзваме с някакви задължения, защото да, смятаме, че и хората, и компаниите трябва да правим нещо, което е, нали, това да връщаме обратно. Нещо ти се е случило, постигнал си добро, правиш каквото може за средата, ти го правиш през годините с всички така и курсове и обучения, които водите по маркетинг, което е супер. Аз опитвам да го правя по някакъв друг начин, помагайки на хора или на компании, когато мога, но и компаниите трябва да правят нещо за клиентите. И понеже се връщаме на кризата, ние видяхме, че клиентите направиха нещо за нас, изчакаха ни, разбраха ни, помагаха ни, нали, имах такива случаи, има, защото във всяка компания има такива много важни клиенти. И без да цитирам имена, не знам си кой много важен човек останал без услуга, ама ми звъни друг много важен човек, че този. Викам, добре, ти имаш ли приемци? Имам. И дай ми твоите, ще му ги занесем. И беше е такова, някаква постоянна въртележка, така че да, ние сега се опитваме на всички хора, които останаха с нас, първо да им благодарим отново и второ да върнем по някакъв начин с наградите, които сега раздаваме, такъв малък жест. Да, мен също много ме боли, защото хората са много социални и всъщност имат ключовите принципи на маркетинга и маркетинг чрез общности и това, което ти каза, нали, че всъщност Facebook, нали, мета-екосистемата по една или друга причина, нали, нещо, което бяха обещали, един огромен фокус на общности, по-скоро малко се измества. Да, за съжаление. По много, по една или по друга причина. Добре, искаш ли да разкажем, аз много се впечатлих наистина на сайта, когато бяхме заедно с теб в екипа на MTL, това беше ерата на адоните. Вземи си това, служи еди какво си, което за един огромен телеком беше пълна драма. То може би беше по 20 дена, ама този тарифен план седи какво си, накрая всичко това ще се появи на сайта, където Марто, един от менеджерите към екипа ми, накрая всичко това трябва да го качат, ама той има 8 условности, пък след това сменихме еди какво си, защото еди кой си телеком направи, което наистина повечето телекоми в момента много са стандартизирали, имат, нали, някакви възможни адони. При вас е обратното, нали, имам стандартни, обаче мога да си сглоба, ама наистина каквото искам. Ами, всъщност това, което заварих идвайки преди една година, компанията беше развила много на брой тарифни планове различни, опитвайки се да оцели всички сегменти. Защото, всъщност, защо се прави това? Защото ти си по някакъв начин подредил базата и казваш, за този сегмент е това. Ние опростихме изключително много основното ни портфолио, бе само 4 тарифни плана, които са много простичка логика, съвсем базови нужди, средни нужди, малко по-високи нужди и човек, който иска всичко. И те така са кръстени, да. Точно така. Между другото, си харесваме имената на тарифните планове, не знам дали на тебе ти направи впечатление, но те са свързани с целият този B-бранд, B... Да. Аз да кажа, първо ми харесват имената и другото, което не знам дали е търсен ефект при вас или не, но се визуализират само 3. Обаче виждаш, че има и още един план и ти няма как да не отидеш да видиш и другите. Не е случайно. Да, сменихме сайта изцяло, между другото. Той е нов и мисля, че е доста добър за ориентация, защото и на тебе ти направя впечатление. И оттам нататък вече казваме, първо направихме нещо, което мисля, че никой друг не е правил до сега също. Да групираме цялото спортно съдържание на едно място, както и цялото филмово съдържание на едно място, защото знаем, че има категории хора, които се вълнуват от спорт и такива, които не се вълнуват от спорт. Има хора, които се вълнуват от филми и такива, които не се вълнуват. Тоест даваме наистина практически неограничен избор да си избереш това, което на теб ти трябва, но не ти го сервираме задължително, ако искаш. И човек може да си вземе наистина супер най-базовия план и само спорта, защото, да кажем, го интересува спорта и, разбира се, там основните канали, които ги имам. Така че сме се опитали да сме максимално близо до това, което хората гледат. Разбира се,
Гледали сме и много проучвания, защото това е важно да, да разберем какво се гледа. С развитието на технологиите, интерактивната телевизия, която предлагаме и в момента, с това възможността хората да връщат, което е голям проблем за рекламните агенции и индустрии, нали, защото знаем, че голяма част рекламите скипват, но той е една от причините е всъщност толкова популярна да стане тази телевизия. Да. Въпреки това, всички знаем, че има съдържание, което се гледа лайв, т.е. наживо. И това е предимно спорта. Основно, защото нали, да, не че някой не може да си гледа матча на Григор, дето го е играл с нощи и днес, ама ти вече знаеш резултата. Нали? Не е същото. И също така новини и така, така че има неща, които трябва да са и с възможностите на интерактивността и такива, които трябва да, са, да се гледат веднага. И всъщност даваме максимален избор наистина. Това също, което знаем е, че всички телекоми предлагаме сигурно над 200 канала или 300, хората гледат до 20. Но пък искат да имат избори. Е много интересен феномен. Ако ти си купил абонаментен план с 200 тарифни плана, 200 канала, извинявам се, и един ти изчезне, имаш голям проблем. Ти може никога да не си го гледал, но си със съзнанието, че нещо си загубил. Което е така интересно. Хората са с нагласта, че трябва да получават повече, което е окей. От друга страна, аз се опитвам да проповядвам такъв прагматизъм, дори и в избора на това какво всъщност ти трябва. И затова сме така ни е балансирано портфолиото. Можеш да имаш основата и неща, които на теб ти трябват, а не задължително всичко за самосваляне, както се казва в индустрията. Тази част на гъвкавостта, за която каза. Добре, искаш ли сега да ни кажеш и понеже загаднахме, че го ми за бизнес модел, де-факто, нали, минал си през най-различни компании, места, където окей, разбирате се и след 3 часа нещо се е появило на сайта или в единия обект, където това нещо може да се физически да се види и много по-големи компании да ни дадеш това усещане за управлението на операциите. В моят EMBA това може би беше едно от двете неща, които най-много ми от заедно с лидерството, които ми отвориха въобще света за нещо, което е с огромен потенциал и в същото време аз задълбах пък в тази част. Т.е. аз изкарах сертификация, подобно на CFA за финанси, но за управление на операции да ни дадеш това усещане, всичко, което си говорим, всичко е маркетинг, ти каза, но как се проявява в управлението на операциите? Много хубав въпрос. Значи, когато си, защото ще дам пример с дигиталния портфел, там е application и сайт. Супер просто. И наистина всичко може да става бързо. То не винаги стана бързо, защото в финансите нали, имат много сложности, но е така. В нашия сегашен такъв модел на работа, оперативен, да, имаме, слава богу, и правилните партньори, с които всичко на сайта се случва много бързо. И това е много, много добре, защото при едно време си спомням, че в Entel не беше точно така, дори когато с тази работихме заедно, може би заради мащаб. От друга страна имаме 200 търговски проекта. Там беше много трудно да се приоритизира. Първото, което трябваше да направим беше и ти ми помогна тогава да приоритизирам. Имаме 200 магазина. Това само като си го представиш като логистика и мащаб в момента. И ето сега примерно планираме една кампания, която ще даде възможност на нашите клиенти да си закупят освен услуга и устройство, телевизор. И всички го правят. Ако си представиш това как се случва в 200 магазина, си е така забавно. Но всичко е въпрос пак на тези, връщаме се на фундамента и стъпките, които правиш, планираш. Имаш си, разбира се, логистика, която подкрепя, имаш хора по места, които имат грижа нещата да се случват, но това, което видяхме, ако се върна на нашата криза с приемниците, тя изигра така много интересна роля в компанията, тая криза. Компанията се събуди и аз видях нещо, което много, много ме впечатли. Първо, важно е да кажа за всички, може би в тази компания има хора, които са повече от 20 години в компанията. От самото създаване. И аз видях тези хора, които супер много се мобилизираха и се стегнаха и казаха, няма път да се дадем. Ще се борим.
И абсолютно, окей, не всички, защото винаги има изключения, но, но много хора положиха наистина извънредни усилия с лични автомобили, да разнасят приемници, да ги местят. Тоест, искам да кажа, че каквато организация да имаш, в крайна деня стигаш до хора. И ако Рейдалю в прав, той го казал в принципи. Да, и ако тези хора са ангажирани и, и са с теб и, и вървите в една посока, всичко има решение. Ако имаш това, дето му викам, нали, най-големия проблем в големите компании, бюрокрацията и администрацията, ако имаш едно такова отношение, аз съм написал един имейл, значи съм си свършил работата и седа си в офиса там и всичко знам, не става. Много съм съгласен, мисля, че и те поспях да те наспаме няколко сутрини, защото окей, ние сме направили нещата, предстоят някакви неща, това е в духа на планиране, консолидиране и така, и 7:30, аз съм 6:30 в офиса, в МТО тогава сградата, и аз пускам мейл. Благодаря на тези, тези екипи, направихме това, предстоя и какво си, мисля, че и те за маничко те хванах с тези тип спам мейли, но това е точно това усилие, което ако ти не направиш и още нещо, и още нещо, де-факто не можеш да придвижиш организацията в дадена посока. Да, и, и всъщност добрия модел би бил, ако ти си създал процесите и ги имаш, защото няма как голяма компания да управляваш без, без процеси. Ако имаш всички възможности, които ти дава технологиите, дигитализация, но от друга страна имаш ангажирани хора, тогава му опреш чудеса. Ако нещо от тези липсва, машината скърца, без значение колко е голямо. Много съм съгласен. Имаш ли някакви подходи за управление на хората? Ще говорихме за управление на операции. Най-странното нещо, което аз бях в една компания, в която видимо един от съдружниците беше интуитивно или не много добър на теория на управление на ограниченията, което е всяка система има едно основно ограничение, за да си увеличи труплота, т.е. какво създава. И в неговата глава, понеже тя беше сервис индустрия, бяха хората, т.е. избираш един човек, който най-малко помага за нещото и този месец за него беше най-черният месец в компанията. Това в едната крайност, нали? По-скоро да кажеш, нали, ти какво си видял, че работи в крайна сметка при работата с хората. Ти каза, че е много важно да са мотивирани и да вярват в това, което се случва. Много е, ако сега говоря за конкретната ситуация, наистина е супер сложно и трудно да държиш хората мотивирани, когато имаш криза. Защото ако те нямат освен лидерството и управлението и вътрешно желание да минат през тази криза, имаш проблем. Добрия пример за мен винаги е бил първо да казвам на хората какво се случва вътрешно, защото познавам много ръководители, които смятат, че не е добре хората им да знаят всичко. Не, ти трябва много-много да знаеш и да разбираш. Аз не вярвам в това. Аз смятам, че хората трябва да знаят къде работят, какво се случва, през какво минава компанията, и това за мен винаги е било важно. И освен това знам нещо друго, че това е абсолютният закон на Парето, който работи винаги навсякъде. Ако искаш да направиш нещо, ти не можеш да очакваш, че абсолютно всички хора ще те разберат. Имаш, нали, тия 10%, които са ти твоите агенти на промяната, които са чудесния, за мен винаги е работило това добре. Чудесният вариант е да има и нови хора, и хора от преди, и да се случи добър микс между тях. Имаш едни 70%, които се да ти гледат долу какво става, и ако става нещо, са много, но това са хората, които можеш да поведеш, и имаш едни 20%, те също се делят на 10 и 10, едни, които са на ръба и могат да тръгнат, и едни 10, които никога няма тръгнат, и трябва да ги намериш бързо, и всъщност много ми харесва. Те са тип клъстери, и когато осъзнаем, че всъщност, нали, маркетинга се базира и управлението на статистика, изключително много статистика, и наистина, когато знаеш какви клъстери имат, и осъзнаеш кого работиш. Абсолютно да. Няма как според мен да управляваш бизнес, ако не разбираш тези неща и тези процеси. И сега тук е сложната част вече, че ние нямаме неограничен пазар на труда.
Тоест имаме по-скоро недостиг и то е доста време в индустрията като цяло. И всъщност търсиш баланс, как да ги мотивираш тези хора. Не е лесно, не е лесно, както казах, в всички тези кризи, но това, което аз лично правя, опитвам се да съм, както казах, максимално открит и честен, за да разберат хората какво става и да им давам посока на къде вървим, която на тези, които са окей, върват с мен, а ако някой не му харесва посоката, просто се разделяме. И това е част от бизнеса, за съжаление. Което е честният подход. Абсолютно, да. Да. Аз много обичам в блога ми, имам една статия, която е, защото се случват такива кризи, удрени, камион, нали, метафорично казано. И много е важно да декатастрофираме в този случай. Mm-hmm. Като, нали, много е важно да осъзнаем дали е завинаги, много рядко е завинаги, дали е всеобхватно, както ти каза, касае в повечето случаи едно конкретно, да, нещо, и последното, дали е лично. Много рядко е лично това нещо. И когато декатастрофираме, всъщност е ясно на къде вървим и че наистина усилията си заслужават. Аз много, може би наистина това го усетих и научих в МТ отново, благодаря на колегите, че ние заедно се правихме успешни. Всъщност целта на една организация, нали, на един лидер и на менеджмента е всъщност заедно да постигаме успехите. Всеки иска да е успешен и ако ти покажеш на хората, че заедно сте успешни и че окей, минаваме през кризата, но ние ще сме успешни в преминаването през кризата и общо в бизнеса, всъщност те много бързо стават самишленици. Това, което също смятам, че може би е добре да споделя, че без значение дали си управител или CEO на компания от 10 човека, 20 човека, в моя случай в момента 1100 човека, хората трябва да знаят, че си човек. Защото има така тенденция някакси да се митологизира този образ на големия шеф. Аз не вярвам в това. Хората трябва да знаят, че ти си човек, държиш се човешки с тях. И да, и когато е трудно, им казваш, че е трудно. И абсолютно винаги съм казвал едно и също. Аз не мога да свърша работа сам. Без значение колко опит имам и какво знам и колко съм обучаван и така, нищо не мога да свърша сам, ако няма хора с мен, до мен, с които да вървим заедно. Супер. Мисля, че покрихме много от нещата. Ти акцентира колко са важни трендовете, да разбираш индустрията. Ние на това му казваме мастер стратегия. Т.е. когато правим за клиенти или когато някой ни възложи само стратегия, правим мастер стратегията, която ти описа наистина като точки. Как работи това нещо, къде са хората, къде трябва да ги придвижим хората. И чак когато си стиснем ръцете всички заинтересовани страни, може да вървим към детайлната стратегия, която, разбира се, трябва да е доста гъвкава, трябва да е data-driven, както подсказахме. Има ли някакви трендове, които ти виждаш? Дали ще бъде в менеджмента, в телекома, в маркетинга? Има адски много. Опитвам се да се фокусирам върху тези, които не вършат работа. Казах и по-рано, от една страна виждам и много залитания. Виждам или хора, които се опитват просто да нещо в момента е модерно, значи всички трябва да го правим това. Аз не вярвам в това. Аз вярвам в това, че трябва да си познаваш същността на бизнеса, клиентите. Много важно да седиш и да знаеш те какво очакват. И тенденцията, която може би най-така ми се струва важно да отбележа, е, че имаме много, много отваряща се такава граница, даже може би пропаст между вече сегментите в индустрията. Давам пример конкретно с Bulls.com. Имаме клиенти от поколение, които все още гледат телевизия на тия телевизори с кинескоп, ако може да си представите. И по време на тая криза ние се сблъскахме с един много интересен феномен, защото приемците, които трябваше да заменим, бяха много, много стари. И ние носим чисто нов на човек, въпросният ни клиент. Обаче неговият телевизор, той няма HDMI вход-изход и е с карт, чинч. И ние изкупихме всички налични преходници на пазара, за да можем да заменяме нещо. Тоест, имаше един такъв сегмент. Там не може да говориш за интерактивност или за каквито и да било допълнителни услуги. От друга страна, имаш това поколение, което пък вече
дали mobile only, само в телефона, и което много трудно можеш да му кажеш, ама сега гледай телевизия, както го гледа баба ти на село. Нали? Тоест, тази пропаст става много голяма. И тук, когато искаш да комуникираш, нямаш едно послание. Трябва наистина, ти можеш да имаш тези фундаменталните, които са ти за същността на правене на бизнес, но трябва да можеш вече с различни канали да ги целиш тия различни. Това е за мен най-интересната тенденция, да можеш да говориш едновременно на различни езици. Нали, долу, ако мога да се опитам да го преведа. Тоест, компаниите и ние, като хора, които сме ангажирани с маркетинга, трябва да се научим да ги целим тия хора с много, много различни език от една страна и от друга страна и с продукти и услуги, защото те имат различни потребности. Много съм съгласен, има един много готин епизод за отделните поколения. Аз на моите студенти или на обученията нерядко давам примери с телекоми. Окей, един от телекомите, за който не говорихме, те си знаят аудиторията, комуникират, ако кажа, към млади хора, динамично, всички се сетат за кой е телекома. И също време направиха една кампания, която тотално не отговаряше на начина, по който тези хора решават дали искат нещо или не. И отнем два пъти по телевизия, три пъти по телевизия, за да накрая те да го направят, и то по болезнения начин, на база на данни, представи си колко стотици хиляди лева са това, да разберат всъщност този сегмент, как консумира тази информация, за да предприеме действие. Всъщност един от големите ни проблеми в индустрията, което също така виждам като тенденция, че ние телекомите и не само телекомите, но специално ние сме заляти с данни. Имаме адски много данни. А това е, мисля, че всъщност посеместен проблем за компаниите. И проблем е какво правиш тия данни. Ти можеш да знаеш всичко на теория или да си мислиш, че знаеш всичко, но всъщност след това идва точно това. Добре ли, хубаво, знаем много и какво. Абсолютно. Какво правим с това? Така че всъщност компаниите не само, че трябва да говорят на различен език, но трябва да знаят какво правят и как. И нещо, което съм виждал, което сега се опитваме да правим също, е понякога и го правим вече, правиш, наистина тестваш. Ама тестваш не на цялата си база, тестваш с малки, казваш, малки... Аз приемам, че наистина не знам. Да. Аз нямам проблем с това. Ние наистина не знаем, защото нещата се променят, хората се променят, индустрията се променят, конкуренцията се променя и ти наистина трябва да тестваш. И тогава, ако си първо разполагаш с данни и второ с добри дигитални умения и знания, можеш да правиш чудеса, наистина целейки тук и виждаме много добре при нас как супер различно работят каналите. Ако се обадиш на клиента едно, ако му пуснеш SMS е друго, ако го таргетираш през Viber бота, както ние имаме трето. В смисъл, всичко работи различно. Да. Това не го покрихме, но това е вид иновация. Нещо, което е, понеже скоро преди този епизод, най-вероятно ще излязъл епизода с нас, Корайков от Viber, той това казва, хората всъщност се оказва, че имат нужда от много конкретни и специфични неща и ако ти намериш как да им дадеш стойност в удобния за тях канал. Всъщност, ние бяхме първият телеком, малко и за нашето, може би, за пазара, пускайки наш собствен Viber бот. И аз лично го наблюдавам с интерес този проект, защото ако хората се регистрират и го използват, той наистина им дава точно това, което им трябва. Имам ли да плащам колко? Искам да си пусна ново и всичко може да стане наистина в тази среда. Трябва ми да проверя нещо. Всичко е там. Тоест, максимално улесняване, но знаем, че това не е за всеки. И знаем, че с това не можем да оцелим тази широка палитра от клиенти. Но въпреки това се развива добре и е нещо, което ще продължим да правим. Абсолютно. Това, което ти каза, на мен много ми хареса за разтваряващите палитри, в същото време за сигналите на хората. Аз точно това ще говоря утре на InnoWave, всъщност по потребителската пътека, която ще става все по-фрагментирана, плюс AI ще повлияе по колосален начин, но крайна сметка трябва да имаме една пътеводна звезда в това и това ще бъде релевантността и силата на сигналите. Това, което ти каза, този човек е взаимодействал 10 пъти с нашия Viber бот, заеди какво си. Видимо, той е в този сегмент. Ако не дадем някакъв друг много силен сигнал, явно е там. Така че
Абсолютно съгласен с тебе. Все по-широки ще стават възможностите на хората. В същото време те ще искат все по-персонализирано и една от големите промени ще искат на клик, че да получат стойност. Ще са много чувствителни към даването и отнемане на стойност, което ти каза. Точно така. И не друго клише, което също е много популярно, че бъдещето е на персоналния маркетинг. Тоест ние наистина трябва да покажем на клиента, че сме го оцелили него, той да разбере, че сме го оцелили. Сега много сложно става след това вече, когато имаш много клиенти. На тези клиенти да им даваш едно и също преживяване според техните разбирания, ако те са във Viber бота и след това влязат в магазин. И това вече става наистина виш пилотаж, да можеш да си консистентен в това, което им казваш, те да имат също усещане. Това е нещо, по което ще има всички да работим доста. Много съм съгласен. Някакви ресурси, които да ни препоръчаш, аз, нали, толкова съм впечатлен всичко, което си правил, надявам се хората усетиха, че това, което ти правиш, наистина прави компаниите, екипите успешни. Предполагам, че си имаш и любими ресурси. Аз имам много, обаче ще направя нещо различно, ако ми позволиш. Надявам се да не е проблем. Няма да препоръчам конкретна книга, а искам да кажа нещо, което чух преди много години от мъдър човек и съм го запомнил. Защото аз гледах част от епизодите и хората преди мен са дали много препоръки, така че сигурен съм, че и ти. Моята препоръка е: дръжте си единия крак на пазара. Цитирам дословно. Какво означава това? Без значение с колко данни разполагате и какво сте чели и какво сте правили, стойте на пазара и говорете с клиенти. Говорете с жив клиент. Каквото и да предлагате, каквато и да е спецификата на бизнес. И ще дам един пример веднага, пак от многото обучение, който тогава ми беше като такова да се събудиш. Пак в тази група в Telecom Austria имахме една програма специална там с преподаватели от INSEAD, Сент Гален, Станфорд и така нататък. И курса беше за дизайн тинкинг. И курса върви, водят ни го професорите, всичко е много яко, много готино, правим някакви неща, които за времето си изглеждаха, сега са абсолютно масово, но това, което нашата група от различни 8 държави хора ни бяха събрали, трябваше да направим прототип на нещо, което сме избрали да продаваме. И прототипа беше таблет за таксиметро шофьор. Нали? Сега всички ще се смеят сигурно, защото всеки има, но тогава нямаше. Нали? Това е преди много, много години. С възможности нещо да правим. И направихме си прототипите и както на всяко обучение традиционно, обичайно ти накрая правиш презентация, целият екип се събира, всички ръкопляскат и чудесно. И ние бяхме с такава нагласа, защото не знаехме какво ни очаква. Всичко това приключи, всички групи си показаха прототипите, всеки имаше различен, разбира се. И накрая професор ни каза: супер, браво, много добре, много добре. И аз сега излезте на улицата, намерете един таксиметро шофьор и му го продайте. И ти си, какво? И това, имахме 2 часа. И стана супер забавно и наистина е много, много отрезвяващо, защото излезеш на улицата в Виена, таксита. Таксита Виена, за тези, които не знаят, обикновено се управляват или от екс-Югославия хора, сърби най-вече, или от хора, нали, които са се преместили от Турция. Така че ти им говориш на английски. И моят развален немски, техния развален английски. Беше много забавно. Наистина преживението да видиш истински клиент. И да се опиташ да му продаш това, което си измислил. Така че аз само ако мога тук да надградя, винаги моите студенти в обученията, когато имат неща за самоподготовка, пише накрая, нали, каквото идея, продайте, напишете как ще продадете, т.е. избираш конкретна аудитория, на която ще си продадеш идеята. Да, просто добавката от мен, не само напишете, ами излезте и наистина го продайте. Вижте един човек жив и се опитайте да му продадете това, което искате. Това е много, много така отрезвящо и вместо книга препоръчвам това. Много е хубаво, а това, което най-много ми харесва, че е итеративно. Тоест, сега ще измисля това, след това ще измисля нещо друго, мога да наистина да опитам да продам това нещо. Тези, които имате деца, опитайте се да продадете някаква идея на децата си, не е лесно. И точно този сблъсък с реалността помага супер много. Много ти благодаря. Какво да си вземат хората от епизода?
Ами, може би това, което казах накрая, стойте на пазара и се опитвайте да правите прости неща. Не да се комплицира с много така сложни термини. Намерете си фундамента, това, което е важно за нещата, които правите за клиентите. И да, стойте на пазара, стойте близо до клиентите. Това е, което мога да кажа като препоръка. И по време на кризи бъдете честни. Супер. Много ти благодаря. Обещах ви, че епизода ще бъде супер як. Лично аз изпитвам удоволствието, когато всеки път пиша нотациите на епизодите, но този със сигурност ще си го пусна няколко пъти. Надявам се и вие. Благодаря.